Чого детето? Кешек. Що си ти? Чек. На мама що си? Тъщиша. Що си на мама? Су. Серко. А? Кажи Серко, мамо, да Чу. си. Тяко. А на тата що си? А? Ку. Що, що си на тата? Си. Син. А на мама? Стяко. Секо. Ноган. Вече мама ти ми беше изгомната, това съм по Секо. Ноган на майка ти, Секо. Маймунче. Сега дека се беше на Шило. На Шило. Я, още малко 2 години ке направя още какао таквото, огаките. По Серко. Сяко. По Серко, дете. Кой е по Серко? Кики. А? Кой е по Серко? Кики. Кики ли е по Серко? Що ти това набрах, че те държим? Що ти това набрах, за да държим? И тя вика бабата на Стефан, вика турмал на окширо и болял го, можел да седа и вика и нашо още сера памперс. А не по колко две. Нашо викам седа, тук не може да... Секо! Нашо не Секо! болял го, но окширо. Сяко. Секо! Сяко. Сяко.